Днес ще си поговорим за вата. Вата енергията е съчетание на въздух и на пространство. Затова тези личности имат характера на въздуха, а именно, че той изсушава, подвижен е, лек е. Съответно, хората, които са тип вата, са с ниски килограми, лека походка, бързо се движат, съответно кожата им е леко суха, косата, петите са напукани, дебело черво сухо, имат запек в небалансирано състояние. Често различни мисли се въртят из главата, като някакъв водовъртеж, все едно, че вятърки се завихря. Обикновено хората тип вата страдат от лош сън. Или прекъсват си съня, или не могат да заспят, или пък ако заспят лесно биват събуждани. Затова има рутина, която помага и е в няколко стъпки, която мога да предложа в моята програма. Рутината е, че трябва човек да си ляга винаги по едно и също време. Вата тип са непостоянни, те обичат промяната, не обичат в един и същи час да си лягат, не обичат по едно и също време да се прибират вкъщи или да правят една и съща дейност, но точно това е, което тя ги балансира, че трябва в един и същи момент, под един и същи час всяка вечер да се лягате, докато тялото привикне. Второто, което е, тъй като те са леки и леко фърчат като балончета, като един балон, хубаво е да бъдем заземяване, тъй като и аз съм тип вата. Заземяването става с масло, което трябва да направим като масаж на тялото си. Хубаво е маслото да е тежко, заземяващо, за да може вата да се успокои и когато си легне, така веднага да затвори очи и да заспи. Друго, което е като вечерен ритуал, трябва да си направим, освен банята с масаж с масло и съответно топла баня, добре е да изпием едно топло мляко с няколко билки, но основната е куркума, защото куркумата успокоява много финната тъкан на нашето тяло и по този начин успокоени ние спим като бебета. Има и други неща, които може да включим в нашия ритуал, като тип вата, но това може да го разгледате в моята програма. Друго съществено, което идва от тип сухотата на вата, това е, че вата има суха кожа и съответно суха коса. Има ритуали, които може да подобрят това състояние, за да не ходим постоянно с изсушени ръце, кожа, която не е хубава. Има ритуали, които трябва да се направят и съответно хранене, което да подпомогне балансирането на вата. Хранителният режим също е важен и съответно техники, които да подпомогнат балансирането на вата. Очаквам ви в моята програма. Включете се и заедно с вас ще балансираме вашата енергия.